Аз пак съм сигурен, Малинко, че не знаеш какво следва. Е, ти си истински полицай, браво, имаш страхотен нюх. Да ме каза да ти кажа. Няма да ти кажа. Ще ти покажа. Гледай. Гледаме Спорт Тото по БНТ 1 и участието на Цветанка. Помага и Адашът Цецо. Много ви е забавно, Цецо. Адашът, да, много. Адашите нещо много се забавляват. Това е страхотно. Така ли, че парите са в Цецо? Да видим какво ще стане. Край! Цветанка разбра къде е сукото. Изключително настроение в нашето студио, дами и господа. Къде си на Цветница? Да празнуваме заедно. У нас? Да, у вас. Цецо, жената няма претенции. От тях у вас важното е да сте заедно. У нас? Да, у вас. След сдържания флирт, Цветанка спечели играта и напълно изгуби контрол над себе си. Една единствена буква. Цветанка, победител си. Браво. Вече искам да се успихнеш и да се успокоиш. Дай парите, дай парите. Цецко, брат, виж се, на твое място бих дал парите на мига. Дай парите, дай парите. Ще ги дам. Може да не те цуриш. Ще ме цуриш. Нищо, че съм стара. Айде. О, младежки план. Такава страст веднага се нарежда до големите класики. Малинко, видя ли? От тотото наистина дават повече. Любов. 1000 лева и още нещо. Дай парите, дай парите. Понякога печеличите много се раздават, все едно водещи от тотото им дава личните си пари. Да, да, Малинко, но повече се раздават само някои футболни съдии и то в полза на някои отбори. Не, не вярвам. Във футбола всичко е прозрачно и често. Те затова си призбраха така категорично и ръководството. Да, така е. Гледай, обаче и спортен свят, пак после ще говорим. Айде!